Хей, здравейте, приятели! Аз съм Калоян Кралев и съм управител в автосалон Кралев Авто. Правя това видео накратко, за да ви споделя кои са необходимите документи, които трябва да ви бъдат издадени, когато купувате автомобил внос от Италия. А те са именно талон на автомобила, документ електронико чертификато, който е с QR код, който когато се сканира в КАТ, излиза още един документ, който си го разпечатват. Той се казва Certificato di proprietà на италиански, на български е именно сертификат на собственика. Следващия документ е документ, който е за произход на автомобил, откъде си го закупили. Следващия документ, така наречения ЧМР или транспортен документ, който съпътства автомобила с автовоза, когато пристига. Следващото нещо, което е договор от фирмата, която го закупувате, българската. Фактура трябва да ви бъде издадена. Декларация, приложение номер 12, номер 2 към член 12. Това е за произход на автомобила, а именно на коя дата е закупен, откъде е закупен, от кой град, от собственика и нататък описание за превозното средство. Следващия документ е пак декларация, само че е приложение номер 12 към член 11. Тя е декларация за екотаксата. И още един документ, който се попълва от купувача и остава за автосалона. Това е декларация за обработка на личните данни. Той се изисква вече почти от всяка фирма, която продава някакъв продукт. Тези всички документи трябва да бъдат подпечатани и подписани от управителя на фирмата. Така че накратко това са необходимите документи. Ще оставя списък с тях в коментарите под видеото. За тези, които не са запомнили какви са, те трябва да са общо 8 на брой. Така че ще оставя в коментарите, пак казвам още веднъж, списък с какви са те. Това е от мен. Желая ви успешен ден!